Игрите на модерното българско детство. Днес разглеждаме Fortnite. Играта, която всички цъкаха през карантината. Fortnite стана световен хит почти за една нощ. До 2021 година вече има над 400 милиона регистрирани акаунта, а приходите минават над 20 милиарда долара, които генерират чрез микротранзакции, скинове, батъл паси и други подобни. Създадена от Epic Games и излязла през 2017 година, Fortnite започва като платен PvE шутър, където заедно с аверите ти цепите по чудовища. По-късно решават да вкарат безплатния мод на играта – Battle Royale. 100 души скачат от училище на автобус в небето, събират оръжия, бият се помежду си, а накрая остава само един. Днес играта се цъка от 230 милиона души месечно и правят колаборации с Travis Scott, Naruto, Marvel, Star Wars, Lego и Dragon Ball Z. За повече подобни видеа последвайте канала на FPS Booster. Fortnite